Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Велизар Василев, благодарим за добрите думи, се интересува от това дали в историята на Формула 1 има моменти на превъзходство на даден болид и пилот толкова голямо в едно състезание, че да затвори втори или трети с една обиколка. Да, има и то доста подобни случаи. Има случаи, в които пилоти са печелили с много голяма разлика. Най-ярките примери в това отношение са победи през 69-та година в Испания, на Монджуик, едно трасе около хълма Монджуик в Барселона, където, примерно, Джеки Стюарт побеждава втория Брюс Макларен с две обиколки. Дистанция, която е повече от 4 минути. В същото време, от по-новата епоха, има подобна победа на Деймън Хил 95-та година в Австралия, когато той е на две обиколки пред Оливие Панис, който завършва втори. Над 10 11-12 подобни случаи има, в които дистанцията е толкова голяма. Примерно 54-та година с онзи Мерцедес с калниците, Хуан Мануел Фанджо на Монца е пред Майк Хотърн. 67-та година също е много интересно състезанието в Монако, където Дени Хълм с автомобила на Брабам е на повече от обиколка пред Грайм Хил, което е повече от 3 минути. Така че това са такива примери, в които един пилот в конкретно състезание е много предостаналите. 62-та година единствената победа на Порше в Формула 1. Дан Гърни с автомобил на Порше също е с над обиколка пред втория. И Алберто Аскари, примерно 52-та година, пак на британската Гранд Пи с повече от обиколка. Това са състезания, в които някой състезател, да, в миналото състезанието са били и по-дълги, е бил много предостаналите. Аз лично си спомням и онази победа на Джеки Стюарт в мъгливия Нюрбургринг, когато той има време да изпие на Кока-Кола, докато дойде втория. Но тогава обиколката на Нюрбургринг е много дълга и няма как да затвори всички с обиколка, но доминацията му е сходна. Така че да, има такива състезания. Да, в съвременната Формула 1 поне не сме виждали чак до такава степен някой да бъде пред останалите. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.